Здравейте, потребители на YouTube, аз съм Гена. В този клип ще ви кажа, че ще започна да правя по-готини клипове. Защо? Защото утре ще ми купуват слушалки и ще се чувам по-хубаво, няма да се чувам като на камерата. И да, това исках да ви кажа. Нали, клиповете сега, нали, ще ги по-хубави клипове ще почвам да правя на Гарис Мод, на разни игри. И да, това беше от мен. Чао!